Последния грешка в квалификациите на съчетанието си с Обърчино. Сега ще ги видим освободени. Да, доста силна композиция. Ако я изиграят, ще вземат наистина една много, много висока оценка. Искам да маркирам на нашите зрители, така преди да започне изпълнението, да наблюдават внимателно началната поза, която е изключително интересна и препратка към Олимпийските игри в Париж, подобие на Ейфеловата кула, която ще построят момичетата. Дали ще запазят това съчетание за Олимпийските игри в Париж с тази начална позиция? Възможно е, ако не съчетанието, поне началната поза. Ефектен финал и много силно изиграваме за Израел. Абсолютно. При тях прави впечатление синхронът, както и мащабните изхвърляния, високите изхвърляния, които наблюдавахме в това съчетание. Много силно изпълнение, наистина. Много добре се представиха момичетата. Изиграха си го, мога да кажа, страхотно. Имаше неща, които пропуснаха в първия ден да направят, но сега си пуснаха всички елементи и се видя и композицията. И наистина много силно изпълнение. Наистина страхотно начало на финалите с това изпълнение на Израел. Израелките спечелиха сребърен медал вчера в многобоя. И в квалификациите получиха на обръчи оценка от 31,900. Това е един млад състав, но вече доста така успешен. Завоюваха златен медал на Европейското първенство народна земя миналата година в Тел-Авив. Сребърен медал на Световното първенство тук в София. Квота за Олимпийските игри. Отбелязахме началната им поза и препратката към Париж с Айфеловата кула. Видяхме и няколко такива стоп момента, които са характерни за новия правилник. Смяна в динамиката, сложни изхвърления, както ти отбеляза Мади. Доста интересни елементи имат. Насочванията при смените им бяха леко неточни, но това няма да се отрази толкова много в оценката. Това е тип поддръжка, която е така задължителна в правилника в момента да изпълняват ансамблите. Лек тип повдигане от земята на една от гимнастичките. Нещо, което е характерно в естетическата гимнастика и ново за този правилник след Олимпийските игри в Париж. И много от отборите са работили дори с акробати, които да им помогнат така в този тип повдигания.
Ето ги момичетата, видимо усмихнати и доволни. 34,700 е една много висока оценка. Доста висока оценка. 18,800 за трудност, 7,9 за изпълнение и 8 точки за артистичност. Но напълно заслужено толкова висока оценка след това. Наистина добро изпълнение. Има две нови гимнастички в тяхния състав от миналата година. Така че определено са успели бързо да се сработят.